How to make a salad in What? Но има само един мост до сушата. Болницата затваря преди 3 години, няма пари. После и полицейският участък накрая What's this? I'm fine. Всъщност, лишен от жизнено Yeah, възможно. Основали са квартален патрул, но доста са се престарали. Choose. Отговорността за убийството е тяхна. Huh. Маги и Ой ще се нуждаят от помощ. Трава. Пратете Дани с кола и предупредете. Silver. Преброи 12 пушки. Sun. Not it. Oh, for not the city. A five. Коя милиция е по-опасна? Обочената Not this one. Not this one. What? What minute? Маги също. Намерих го. Не е особено подреден Макмен. Спокойно, What's ще ти измъкнем Това е от тук. убил федерален съдя. Oh, my sorry. Дида! Ако не внимавам, Не, съвсем. кажи, че не си го направил. Айде, че малко да си Айде малко да се оправи, защото става на Боли ли те? Кървенето не спира. Чакайте, къде отивате? Да заведем това в болница. How to make a Да flight? се съберат, поне веднъж. What's it? Рано умирам от глад. Хора ме попита. Добре, бе, готвя. Where? Значи не Always? на кого му пука? На мен. Яво? Какво Where? става, кажи ми. You? Нищо. People? Ема, Where? не лъжи. Какво е станало? Ай, Аха. сега не настоявай. Money. Какво става? What's it? Everything I've had it. Not Защо правиш звук? here. 99% пиле с 2 допълнителни What's it? тарелка 2 евро 49 цента за No, килограм I и want кока-кола 2 литра 2 евро 49 цента за Пореден килограм. път се премога. Тема Но той може да стане. Okay, not the door. Показва буквално обезболява. Чули ме? What is it? Мислите, че прави. Oh, what? Махайте се от Oh, дома. did I today? Ще се обадя I'll полицията. read it. No, why had you what a Полицията вече започна. really does it? Полицията. I'm not, I did you know what?